Той е под теб. Тани. Спиш на него. Стари пари. Кървави пари. Ще го намириш, ще го намириш. За тебе чука по един десак и стига. Със сукуш хора за златото, ви пияли маймуни нямате. Тигана, хайде! Аз искам да намеря златото. Но тие търти около мен какво ще правят? Ще чакат да им раздават, да им раздават монетки ли? Ще купаят. Ще го дам златото и ще взема една буча с караоката, или? Айде, че отиваме при Иван Жака. Със сигурност има, обаче никой не знае къде е. Закон няма. И няма да има. Нали го няма година? Това е.